Здравейте, колеги! Ще опитам да ви покажа с справки, които успях да конфигурирам в NSI Асистент, как лесно и бързо да подадете информацията необходима за годишното приключване в информационната система на бизнес статистика към Националния статистически институт. Аз съм счетоводител с близо 20 години опит и винаги се ужасявам, когато дойде това време на годината и се налага да подготвим всички тия справки за статистика. Затова помислих дали не е добре да направим някакъв тип оптимизация. И ще ви покажа какво направихме, като се надявам за вас също да бъде полезно и интересно. Сега, всъщност първо бих искала да ви покажа а, кои са справките, които успях да подготвя, стандартни, най-често срещаните, най-използваните в статистиката. Справката за предприятието, баланс, разбира се, отчет за приходи и разходи, капитал, парични потоци, дълготрайни активи, дълготрайни активи за микропредприятия, такси и комисионни, заеми. Всъщност вие ги виждате. Справка за разходи за придобиване на дълготрайни материални активи, екотакси, субсидии, вземания, труд, преки инвестиции на чуждестранни преки инвестиции, справка за приходите на строителните предприятия, справка за приходите от продажби на предприятията, предоставящи бизнес услуги, продажби, разходи за суровини и материали и горива. Като съответно аз съм си задала критерии, според които ако предприятието, за което подавам съответната информация, не подлежи и не би трябвало да подава някои от тия форми, съответно формите не се попълват. Отварят се само тогава, когато има нужда от това попълване. По същия начин отчет за приходи, разходи и капитал се попълва само в случаите, в които предприятието подлежи на задължителен годишен финансов одит. Справката за дълготрайните активи, която е голямата, се попълва тогава, когато списъчният състав на заетите лица в предприятието е 10 и над 10. Съответно, ако списъчният състав е под 10, се попълва справката за микропредприятията, за дълготрайни активи. Така, сега ще импортирам тестови данни за едно дружество. Рано съм опитвала за него пак тестови данни да вкарам. Има ли са грешка? И сега тази грешка ще бъде отстранена. Някои от справките, тъй като се съхраняват празни, съответно не се и отчита грешка. Те се съхраняват празни просто защото няма данни за тях. Не би трябвало да има. И те много лесно биха могли да бъдат изтрити. Системата проверява дали има данни в различните видове справки и ги отваря. Мисля, че този отчет приключи. Така, съответно, някои от справките излязоха грешни, защото са празни. Ето виждате, няма какво да бъде записано.
Аз просто ще изтрия тази ставка. Тази също. Микродемя. Няма какво да бъде записано. Опера най-вероятно нещо при самите данни, които съм подала като информация, не е било наред. Сборните редове не съвпадат. Съответно, това е грешка, която няма как да позволи системата да запише с нея. Затова трябва да ти правя. Така, приходите от населението, да кажем, балансова стойност излезе. Така, нещо излезе, което не е вярно. 61 равно на 151. Да, тук не съм въвела правилната цифричка. Това е нещо, което аз не съм въвела правилно, съответно. Това не е излязло. Както ви казах, данните са тестови. Не съм огледала всичко до край явно. Да, вече мина. Ето можете да видите. Справките са попълнени. Не фатални грешки. Аз ви предлагам да приключим отчета. Отчета е приключен успешно.